В моето детство този ъгъл тук беше съвсем различен, защото вместо големите кооперации имаше частни домове, всеки със своя стил и дух. До нашата къща на ъгъла беше една къща с голям двор, в която живееха белогвардейски емигранти, а от другата страна на ъгъла, където пак има един огромен блок, беше една от най-красивите градски на съседната улица. Една от най-красивите градини по всички правила на Врачанския двор. Отпред цветя, отвътре преградено стопанската част на двора, където има кошки и такива домати, а отпред винаги прекрасните цветя на леля Олга Бовянска. Тя беше приятелка на баба ми и много често сме ходили в нейния двор на пейката на приказка и те обсъждаха всякакви неща. Тук в махалата никой не заключваше и всеки знаеше ключа къде е на другия. Тази махала имаше ли? Как се казваше? При гарата? Аз не си спомням да е имало. Нашата улица е Охрид. Вашата улица е тази улица? Да, която е успоредна тук на главната. А отсреща? Това е Стамбулийски, която е някогашната станционна, но по мое време се казваше вече Стамбулийски. Те къщи тук, ти спомняш ли си? Тук имаше на ъгъла къща, която обаче след това беше съборена и въобще в целия район трябваше да се строят някакви блокове, най-напред за 11-тия конгрес на партията, след това за 12-тия, за 13-тия. Така и не се построиха и хората не си правеха основни ремонти на къщите тогава, защото очакваха да бъдат съборени. И слава Богу, че не ги събориха и баба ми, която почина 2002 година, последна от цялата фамилия, си почина в дома, а не някъде под наем заради... И добре, че не ликвидираха всички къщи. А тази къща се намира точно срещу лъвчето. Да. Ние ще излезем на терасата и оттам се вижда. Ти имаш ли детски спомен за този паметник? Да, той се виждаше. Ето тук сега като излезем на терасата, ще го видим паметника. Тук по някой път се сядаше на тази тераса по-рядко, защото е от към гарата и е по-шумно, но на другите тераси от другата страна, от към вътрешния двор, бяха летните кухни и летните трапезари. Там се обядваше, вечеряше на теферич. Така че имам спомен от лъвчето и другото нещо, което е, че тук цялата тази инфраструктура беше съвсем различна и можеше по най-бързия начин от къщата да се отиде на гарата, където беше и автогарата. Автобусите за Лоза спираха пред старата гара и ние много бързо се придвижвахме до там. Тук отзад се вижда малко. Тя сега ще се види отгоре. Добре, а това е фамилната къща? Това е фамилната къща на прадядо Дано Йончев, който я строи след големия пожар, който става през 1923 година, защото старата къща изгаря цялата и те оставят с по една риза на гърба си всички. Първият етаж сега са едни много симпатични хора, които се занимават с ковано желязо, чилингир, и когато дойдоха, ме помолиха да им покажа архивна снимка, за да могат да си направят надписа в стила на къщата, което на мен ми направи изключително добро впечатление за този усет да се запази духа на старото и истинското. Значи ние влизаме в къщата на Дано Йончев с неговата внучка Красимира Йончева. Само че сега ще влезем от към Охрид, където е входа за жилищната част, защото тук е за първия етаж, където е имало пивница и офиси. Тук е имало пивница някаква. Да, и кантори тогава нарече. А това са инициалите на прадядото Дано Йончев. Но сега от април месец е валяло пак много и пак се е зацапано. Ще го покажем близичко.
Добре, влизаме в дома на Дано Йончев с Красимира Йончева. Тук винаги е било пълно с много цветя. Сега в момента, за съжаление, точно в този момент нищо не цъфти, само асмичката. Но аз ще покажа снимки, в които показват колко много цветя имаше. В това малко дворче. В това малко дворче. И овощни дървета. Диви праскови, например, изключително вкусни и за компот, и за сладко. Имаше няколко диви прасковки. Това е един розов храст, който е оцелял. Това е съдбата на много такива къщи, които не се живее в тях. Вратата се заключва само късно вечер. И тук е входа към мазата, много голяма, много дълбока, където едно време имаше едни такива шкафове с мрежа, които бяха все едно като хладилници и там се сваляше храната, за да е хладно. Имаха бъчви, където се съхраняваше виното. Имаше и едни такива метални съдове големи за съхраняване на нафта, тъй като отоплението, имахме нафтови печки в моето детство, те така се отопляваха. Значи мазата дълбока. Много такава хладна. Даже когато точно от общината бяха идвали, са казали, че основите са много здрави, така че тази къща трудно би могла да бъде разрушена дори от земетресение. Правена е. Добре, сега ти си дете, на колко години, и се качваме по тая стълба с едно дете. Да. Какво виждаш и какво има? Първо, тук има една врата, от която може да се мине в предната част, където е пивницата и дюкяните, т.е. по всички правила да е удобно на семейството. Отпред се влиза официално, тук можеш да си влезеш без да излизаш от двора. Сега тук е зазидано, но това вратата е запазена. Започват стълбите, които винаги бяха изрядно чисти и много беше важно да си почистваш краката на стъпките, които баба ми беше поставила, за да не се цапа. Сега в момента не е в това добро състояние, но специални четки, специални препарати за почистване на стълбите, което е невъзможно сега да се поддържа. И бабите пъшкаха като се качват. Ние бързичко тичахме нагоре-надолу. И това тук е първия етаж, където живееше най-големия брат. Сега тези са оставени, за да бъдат подновявани. В момента не са особено красиви. Ето това е апартамента в къщата. Два аналогични на втория и на третия етаж апартаменти. Като тук имаше две кресла, а там, където е сега снимката от вратцата, имаше стенен часовник. И той, като се чуваше на практика в цялата къща как удря на кръгъл час стенния часовник на Чичо Петър. Тук бяха двата футьойла и телефона. Бяха телефоните на дериват на двата етажа. Тук беше кухнята и едно от най-ценните неща, които успях да запазя, е радиоточката, откъдето всички се слушаха и така бяха в течение на новините. Този шкаф не беше тук. Тук всъщност нищо от оригиналното не е запазено. Тук, когато правиха ремонт след това, има в кухнята подово отопление, което докато живееха баба ми и дядо ми го
използваха. Тук няколко месеца си беше направил работилницата Ангел с неговите такачни неща и ето тук дори още не си е взел едно от станчетата. Това тук от терасата вече може да се види какво се вижда от къщата. Ето го много ясно, тук се вижда паметника. Ето ясно се вижда гарата. И тук се изнасяха столове за разговори, за кафе. И, пак казвам, нямаше тая инфраструктура, която разделя сега много рязко от двете части. Преминаваше се през пешеходна пътека и отсреща пред старата гара спираха автобусите за Лозе, тъй като нашите много често ходиха на Лозе и седяха там доста време. Колко години ти си прекарала в тази къща? Ами всяко лято на гости на баба и дядо. Значи твоите спомени са летни спомени и ние правилно дойдохме лятото тук. Да, точно така, защото моя баща е един от създателите на химкомбината, като млад инженер, с бутушите още от основаването на химкомбината и те имат своя база, свои жилищни блокове и ние фактически още от много малки семейството живееше в Химик 3 при болницата. Така че тук е наследствената къща, където живееха родителите на моя баща. Добре, и с какво се занимаваше едно малко момиченце, като дойде лятото при баба и дядо? Много интересно. Първо се помага за подготовка на храната. След това, когато трябва да се седне на масата, се пренася от кухнята на терасата. Ще излезем и на другата тераса. Там от онази кухня. А в двора, който беше в доста по-приветлив вид, се правеха представления. Защото бяхме аз, моята по-малка сестра Евелина, моята братовчетка Мариана, внучката на Чичо Петър и Леля Мими. И даже някой път си обявявахме конкурс и съревнования, кой ще се представи най-добре. И бабите и дядовците винаги правеха така, че всички да сме наравно в тези състезания. Но казахме стихотворения, танцувахме, пеехме, т.е. такива градински партита. Правех и стар хладилник, защото ако ми се осъществи мечтата да представя бита на врачани от 20 век, тъй като те живеят на практика от 26-7 до 2002, почти целият 20 век, тук е била обитаем дом на фамилия. И моята идея беше да представим този градски бит, как са живели хората няколко поколения. За сега съм съвсем в началото, но дано да успея. Тук беше гостната, тук точно беше разположено пияното на Леля Мими и на нейния син Николай, а първият съпруг на Леля Мими е бил Иван Роджев от прочутата фамилия Роджеви. Само че той умира много млад и тя се омъжва втори път за по-големия брат на дядо ми Чичо Петър, който осиновява нейния син Николай. Николай и Леля Мими свираха на пияно, а тук цялото обзавеждане беше с една виенска гарнитура, която тя получава, доколкото знам, като наследство, когато идва в дома на Йончеви. Тук беше точно по този начин. Никога не се заключваха апартаментите. Това е разбито при влизане на кръгци. И бяха само тези перденца. Чукаш и влизаш. Никаква затвореност, едно общуване между двата етажа постоянно и непрекъснато. И или сме на обяд тук, на вечеря горе, при баба ми и дядо ми, или сме на обяд горе, на вечеря тук. Съм запазила
Ето, например, тези много ги правеха и за чеиза на всичките момичета. За чеиза на всичките момичета имаше по няколко такива. Това всъщност е тази ракла. Тази ракла е останала от това време, да. И тук е чеиза, тук е всичко, което си запазило от твоята баба. Това е от баба ми, да. Ето тук те са поизбелели, разбира се, но нали, пак са такива. И ако един ден се подреди цялата къща, нали, всичко ще си влезе в действие. Значи твоята мечта е да покажеш живота на една фамилия през целия 20 век. През всичките промени, които настъпват през 20 век, но те си живеят тук и се опитват да се съхранят като хора, като дух. И най-ценното за тях е, Леля ми е разказвала, че когато са били майка ми, т.е. тя и баща ми малки, сутрин като станат и четиримата пеят. Пеят? Какво пеят? Пеят песни, туристически основно, защото всички бяха членове на туристическото дружество, бабите и дядовците. Дядо ми беше в хора на самодейната опера, пееше, и в хор, мисля, че се казваше планинарска песен. Много често в читалището сме ходили на концерти. Всички пееха. И това даваше настроение. Когато се съберяха на гости за имен ден или за нещо друго, като им дойдат приятелите, аз съм се изненадвала как се забавляват тези хора. Пеят, вицове, смешки, хапват си, пиват си, по-малко, нали, без прекалявания, но основно пеят. Значи, в тая къща основно пеят. Да. Затова и вие с представленията след това. И ние с представленията. Вие ги наследихте. Всички самодейци бяхме. Баща ми е свирил на цигулка. Леля ми е свирила на акордеон, т.е. от малки са обучавани на музикални инструменти, а Чичо Николай, техният братовчет, е свирил на пиано. Пианото сега е при братовчетките в София, както и повечето от мебелите, нали? Ако един ден успеем да направим това, за което мечтая, ще ги върнем тези мебели тук. Искаш ли да кажеш няколко думички за дядо ти, защото той е направил къщата? Прадядо ми е той. Той е роден през 1885 година, от това поколение след Освобожденското. Роден е в село Паволче. И още от 1911 година имам запазен документ, че е направил търговска фирма. Търгувал е с вар и строителни материали. Впоследствие обаче става секретар-бирник на селото, след това кмет на селото за известен период от време и подарява на село Паволче един паметник, който сега е в двора на черквата Свети Иван Рилски на загиналите във войните. След това обаче слиза в града и тук вече се установява фамилията, когато синовете му са били малки, те са били пък с прабаба ми Гена така още млади и започва техния градски живот. Като и тримата им синове се женят за градските момичета тук, врачанки, така че се слива града Враца с селото Паволче. И това е един общ живот. И тук в тая къща се живее така задружно и се пее и вие продължавате заедно. И до коя година е обитавана тая къща всъщност? Последната от възрастното поколение на бабите и дядовците, която почина през 2002 година, почина баба ми Иванка, съпругата на втория брат Крум, която е истинска врачанка и нейната бащина къща е при река Лева до Старата баня. Значи до 2002? Да. Значи мога да кажа, че от 1923-24, когато става пожара и когато те са имали тук по-стара къща, до 2002 година в тази къща се е живяло непрекъснато, като ние по-младите, внуците и правнуците, сме идвали повече на гости. И сега много малко, разбира се, от мебелировката е останала, но пак казвам, това, което сме запазили по различните ни домове, ще го донесем отново тук, когато
успея да направя проект и да реализирам мечтата си. И мисля да я посветя тази къща на трудолюбивите ръце на дамите в нея, особено на баба ми. Сега ще ти покажа нейни творби. Неща, които са... Значи ти бързо направи една импровизирана изложба на сръчните ръце на баба ти. Да, тя вече и като доста възрастна работеше към някаква кооперация в село Церово по пътя за София и един или два пъти в месеца ходеха с една нейна друга приятелка да си занесат производството. Даваха им какво да плетат. И това, което е много ценно да кажа, е, че тия жени никога не седяха без работа. Те сядат да пият кафе, сядат да си приказват и веднага ръкоделието се почва. При тях няма така да седиш безмислено и да казваш, че ти е скучно. Нали, другото нещо, което никога не съм чула от устата на баба ми е да й е скучно. Тя винаги си намираше какво да прави. И ръкоделието, те така го наричаха, ръкоделието беше едно от основните неща. Пак казвам, това е много малка част от... Това е една от любимите ти блузи. Да, и тя много обичаше лилаво и розово и ни правеше. А тия шалове бяха в един период на моите ученически години много модерни. Едно лале. Едно прекрасно лале в средата. Да. Ето тук елементи за украса, примерно на чаршафи, якички, всякакви. Ето. Всичко това ти ще бъде част от тази постоянна... Да. Защото това са просто трудолюбивите ръце на тези жени и основно пак казвам на баба ми, които за мен това е изключителен вкус към красотата. Ето. А ти каква идея имаш за мебели? Ами, аз, например, в моя дом в София съм прибрала, баба ми е завещала салонния бюфет, който е правен от дядо ми. Защото дядо ми Крумпък е дърводелец. Той е завършил прочутото русенско училище на Вондрак, столарско. И когато идва в Враца, той вече работи в столарското училище във Враца. Имал е в малката къща, която е на входа за известен период от време и работилница, която се е казвала Явор. А големия му такъв тезгях с всички там елементи беше дълго време на лозе, но го откраднаха от лозе. Огромен тезгях имаше, професионален, с който е работил. Така че много от мебелите са правени от него. Аз ще ти покажа някои. И се пазат при вас и ти ще можеш да събереш. Ще мога да ги събера и да ги покажем. Да. Някой ще покажа. Така. Това са якички. Ако си спомняш, имаш един период от време, в който, за да си разнообразиш тоалета, понеже всичко е конфекция, се слагаха якички. Ето тук още един тип якичка. Още един тип якичка за съвсем пък финна дреха. Така че това са ръцете на този ми прадядо, другия, нали, с другата къща там при реката. Той е бил кондуктор в мините. Той е преселник от Ресен, от град Ресен в Македония. Нейният баща, така? Нейният баща е преселник от Македония и роднина с там всичките от Ресен, включително и с Симеон Радев от един и същи град и така нататък. Татарчеви, нали, са оттам. И той във Враца става кондуктор в мина Плакалница. Имало е такова образование техническо. И докато него го няма в града,
е прехвърлил отговорността на един братовчет на прабаба ми да се грижи за девойките и той ги е държал като във военно положение. Много строг и тя, за да избяга от този постоянен контрол, решава, че колкото може по-млада ще се омъжи. Много са се обичали с дядо ми, били са... Тя като вижда дядо ти Крум колко е красив. Да, те това е любов от пръв поглед, така ли? Ами не от пръв поглед, защото нейната по-голяма сестра е имала любов с един мъж, който обаче е бил комунист. И от страна на мъжа й, като приятел и свидетел, нали, на тяхната среща, ходи дядо ми, а пък на сестра си ходи баба ми. Да. И така се запознават баба ми и дядо ми чрез... Баба Иванка и дядо Крум. Баба Иванка и дядо Крум се запознават чрез връзката на по-голямата сестра на баба ми. И тя бяга от къща и какво става? Бяга от къщи, отиват в дома на техните кумове, които са били учителско семейство от Типченица, преподавали са в Типченица. Баща ѝ идва с един файтон да си я вземе, тя обаче отказва да се прибере. И баба ми, прабаба ми и прадядо ми, нейните родители не присъстват на тяхната сватба в Черепишкия манастир. Но когато се ражда този малкия Йордан, малкия принц, вече нещата се оправят. Първото дете и наследник оправя отношенията. А те не са харесвали дядо, не че не са харесвали дядо ми, те са го харесвали, но не са могли да се примирят, че тя ще се жени без да ги предупреди. Да. Малкият принц оправя нещата. Голяма така тема за разговор е била в града тогава това нещо. И ето сега баба ми и нейната сестра на разходка в София. Това са 40-те години. Същата баба избягала. Същата баба. Вече достолепна омъжена жена с сина си. Но много елегантни с малкия принц, но много елегантни дрехи, шапки. Ето е нейната снимка с шапката на девическата гимназия. Това е баба ми. Като ученичка в девическа. Която 17 години, още ученичка в девическата гимназия, точно така. Се влюбва и бяга. Да. И която е направила всичките тия работи. И след това всичко, което ми показа, е нейно дело. Всичките тези неща. Да, точно така. Ето тук двора на къщата. Колко е бил озеленен, и това са играчките на баща ми, на леля ми, баба ми пак елегантно облечена. Всякакви рецепти. Това е почерка на баба ми. Страхотни готвачки бяха всички. Страхотни. Това е семейния... Да, това съм го взела от нея. Семейната готварска книга. Семейната готварска книга. Да. Ето, тук това даже мисля, че е със стария правопис. Ето. Те са ги ползвали. Зарзават, те са ги ползвали. Това ще бъде също част от твоята експозиция. О, да. Ето, например, по тия рецепти, ако искат, могат да се готвят. Разбираш ли, много неща могат да се направят. Стига да има хора с власт и с позиции, които да искат да го направят. Но няма. И с въображение. И с въображение. Ето тук мързелива баница. Тук не знам какво има. По всякакъв начин. Штрудел, ето записвано на хвърчащи листчета, масленки. По някой път си пише и от кого е рецептата взета. Сиропи правеха, лютеници правеха, турши правеха, компоти, ама като казвам фабрика, стотици компоти, защото сме 3 семейства и се прави и за 3 на лоз. Гимназиално образование. Това е прадядо, да. Прадядо, който е строил къщата, което за времето си е било добро образование и затова е можел да бъде и секретар, бирник, и кмет. И се е славил с краснописа си. И тук вече на късна възраст, 52 година чак, подарява на първия си внук, на моя баща, Йордан, Данчо, който е кръстен на него, подарява албумче. И тук си личи, че е писал доста добре. Това е семейството.
прадядо Дано, жена му баба Гена, най-големия син Петър, моя дядо, втория син Крум и най-малкия син Борислав, който е станал след това адвокат в София. Той работеше като адвокат в София. Ето ги тук, баба ми и дядо ми на почивка във Вършец. Прабаба ми и прадядо ми на почивка във Вършец. Ето ги пак двамата. Той много е обичал да носи бяло, прадядото. Бели костюми, много е обичал да носи. Тук пак цялото семейство са във Вършец, 26-та година, написана е годината. Това е дядо ми в столарското училище. Това му е било дипломната работа и тук отвънка я пазим. Това са цветарници, високи цветарници. Ето тук в средата е той. Са правили дипломни работи. Това е баща ми като малко дете. Интересни са градските детски дрехи тук. Значи тук сигурно е някъде около годинка, което означава 38 година. Така, този шкаф? Този шкаф беше пълен с лакомства, с сладката, прекрасните, които баба ми правеше от смокини, от ягоди, от малини, от горски ягоди. И беше точно като в песента на Васил Найденов. Спомена ме връща в дядовата къща, все там. Тук са сладките неща. Тук са сладките неща. Сладко от смокини, нали, както той пее. Така. Сега